България изостава в борбата с рак. Това показва доклад на Европейската комисия. Данните сочат, че смъртността у нас не намалява, а ранното откриване на заболяването остава слабо развито. Каква е грижата за пациентите у нас в Международния ден за борба с рака? Търсим отговорите сега с Мария Савкова. Здравей отново. Здравейте. Ракът безспорно е едно от най-значимите обществени заболявания. Разтърсва буквално живота на всеки, който се сблъска с него, не само на него, на неговото семейство, на роднините, на приятелите. Засяга много широк кръг от хора и в световен мащаб засяга около 20 милиона души всяка година. На годишна база около 20 милиона са хората, които чуват диагнозата рак за първи път. Или ако се опитаме да си представим колко хора са това е около 3 пъти населението на България всяка година чува диагнозата рак за първи път. В България тези хора също не са малко. Виждаме, че те са около 25 хиляди през последните години. Или ако се опитаме да използваме същото сравнение, това е колкото населението на град като Петрич или Сандански. Но за всички тези цифри и данни стоят хора, личности, съдби, с техните мечти, страхове. Те са нечии майки, бащи, нечии деца, с различни професии, крале, кралици, принцове, принцеси, знаменитости. Засяга всеки по света, от всяка прослойка на обществото. И има една тенденция, която забелязваме, че публични личности говорят все повече за борбата с рака, разказват лични свои преживявания. Точно така, дори направих справка, за да ви припомня през последните години хората, които са говорили открито за рака. Например, крал Чарлз III, неговата снаха принцесата на Уелс, принцеса Катрин, актрисата Кристина Аплгейт, Майкъл Дъглас. Те правят това, за да повишат информираността, за да дадат глас на проблема, защото всъщност нашите действия правят разлика. Тъй като има много проучвания, които показват, че около 1/3 от хората може въобще да не се разболеят, ако се предприемат правилните действия. Друга 1/3 от тези, които са се разболели, при които рака е хванат на време. Той е поставен под контрол. Така че това са съдби, които могат да бъдат променени, животи, които могат да бъдат спасени. Конкретно у нас каква е в момента грижата за българските пациенти? Най-общо казано, това, което казват лекарите, а и пациентите, че грижата през последните години за онкоболните се подобрява от гледна точка на това, че българите имат достъп до най-съвременното лечение. Всичко, което съществува в света, съществува и у нас. Около 350 хиляди души живеят с рак в България. Публичните разходи от една страна се увеличават. Това, което държавата плаща за лечение и за терапия на онкоболни е все повече и в момента по груби изчисления е около 765 милиона евро. Но от друга страна се налага пациентите да продължават да доплащат. Това е усреднена цифра, около 750 евро за различни изследвания, консумативи, които не се поемат от здравната каса или от държавата. И тук идва парадокса, че хем от една страна се увеличават публичните разходи и лични за лечение на онкоболни, хем от друга страна Европейската комисия ни посочва заедно с Кипър като единствените 2 държави в Европейския съюз, където смъртността се увеличава, за разлика от останалите държави в Европейския съюз и ранната диагностика на ракови заболявания все още изостава в България. Така че съществува този парадокс и със тъжната констатация, че това са животи, които са загубени, а бихме могли да спасим. Днешния ден към какво да насочим нашите усилия? Днес отбелязваме Световния ден за борба с рака и темата тази година от Международния съюз за борба с рака е United by Unique. Или на български ние го превеждаме обединени от различието, от уникалността. Да кажем, че всъщност и за това сме и с тези лентички цяла сутрин. Да, ние сме с тези лентички, защото ние подкрепяме тази инициатива. В България тя е подкрепена и от Асоциацията на пациентите с онкологични заболявания и от BTV в знак на съпричастност и подкрепа и на това, че на пациентите трябва да се гледа отвъд това, че са пациенти. Да се разглеждат като личности с техните стремежи, страхове, нужди. Така че подкрепяме и ние тази инициатива и се надяваме на още по-добри новини следващата година. Добре, сега ще видим твое видео. Една история, много истории в това видео и извода, че не трябва да забравяме да се грижим за себе си. Гледаме. Good morning. Международният съюз за борба с рака приканва хора от цял свят да запишат кратък епизод от живота си. Целта е да покажат, че всички те са обединени от различието си.
И всички те имат нужда да бъдат възприемани като личности, а не като пациенти. I'm feeling quite overwhelmed, I think, by cancer at the moment. Видеото показва, че зад всеки пациент стои човек със своите потребности, мечти и ценности. Една от милионите истории за рака е тази на Миглена Стоева, актриса, брокер на недвижими имоти, майка на 4-годишно дете и красива жена на 34. В ролята на пациент влиза преди няколко месеца, когато научава, че има рак на гърдата. Сама напивва бучка и отива на лекар. Видяха, че е булочка, която е с доста остри ъгълчета, нали? Не е нещо... Личи си, че е нещо по-сериозно, но не ми създадоха чувство за спешност. Тоест аз си продължих динамиката, една седмица, втора, представления, огледи, дете и докато се усетя това порасна с 2 см, стана 4. При следващия преглед, едва 3 седмици по-късно, Миглена разбира, че бучката е бързо растящ тумор в 3 стадии. Започва да се лута от кабинет в кабинет. Отношението беше като сякаш не виждаше човек пред себе си. Дадаха ми една амбалажна хартийка и казаха: тръгваш сега, направи си биопсия, направи си това, направи си онова. Аз нямам никаква представа какво точно ми се случва, къде се прави тази биопсия, кое трябва да го направи. И ти си сам в бездна. За премахване на такъв тип подход към пациента настояват активисти за борбата с рак. Лечението на човека с рак започва с тревожността пред лекарския кабинет. Продължава с достиженията на медицината. А резултатът зависи от подкрепата на цялото общество. В много болници вече работят клинични психолози, а все по-често се говори за назначаване на така наречените навигатори, специалисти, които съпътстват пациента по пътя на лечението и го посрещат като личност. В България, за съжаление, лошата практика е, след като си отишъл при специалист, той да ти изпрати на образно изследване и ти сам да вземеш белия лист, на който е диагнозата, и сам да се поинтересуваш преди да стигнеш до специалиста. Практиката на консултиране на пациенти по коридорите пред всички останали е абсолютно неприемлива и аз се радвам, че тя започва да се променя. Медиците забелязват, че здравната култура на българите се повишава и ракът се открива по-рано, но все още сме далече от европейските стандарти. Терапиите са все по-успешни и българските пациенти имат достъп до тях. Лекарите у нас прилагат световните тенденции. Не един, а екип от медици с различни специалности правят план за лечението. Не винаги то започва с незабавна операция. А с други дейности, като предоперативна лекарствена терапия, понякога комбинация от предоперативно лъчелечение, лекарствена терапия, които да доведат до една качествена органосъхраняваща операция. Медиците се стремят не само да спасят човека, но и да запазят качеството му на живот. Макар че обществото чака от нас, онколозите, да кажем, че сме победили рака и че никой повече няма да се разболее от това заболяване и че всеки, който се разболее, ще се излекува безпроблемно, бързо и ефективно, още не сме достигнали до този етап, но стъпките, с които се приближаваме към това, са огромни. Срещам хора, с които онкологичното заболяване ме е срещнало преди 10-15 години. Тоест това означава, че те са живи, че са добре и че функционират добре. Международният съюз за борба с рака настоява да се обръща внимание на нуждите на всеки човек, да се подхожда с разбиране и състрадание към преживяванията му. Преди 10 години Ива Филипова е пациент. Срещата с болестта разтърсва живота й, сменя професията й и й дава ново призвание – да помага на жени като нея. Сега тя е сертифициран персонален треньор на пациенти с рак. Заболяването ме откъсна от... Аз тогава работех в телевизия, ме откъсна от средата, с която бях свикнала и ме хвърли в една голяма яма. Но спорта всъщност, как да кажем, извади оттам и ми даде ново начало. Наистина бих казала ново начало и смисъл в живота. Ива разказва, че спортът дава смисъл, настроение и подкрепи медиците в борбата с рак. Условието е задължителна консултация с лекуващия лекар.
заболяването и лечението намаля мускулната маса и затова е много важно мускулната маса да се поддържа на едно добро ниво. Нали? Трудно би се качила по време на лечение, но тя трябва да се поддържа, за да може тялото да издържи следващия курс. Миглена сега върви по пътя, който Ива вече е извървяла и вярва, че ракът е дошъл, за да научи уроци. Вече не иска да бъде най-успешната, най-известната и най-красивата. Иска да е щастлива и да бъде с детето си. Много тъжно беше, когато ме пита мамо къде ти е красивата коса, но това пък е нещо, което ме мотивира и мобилизира да премина през това нещо. За мен има два пътя – на любовта и на страха, на вярата и на страха. И със сигурност пътят на страха не е правилният път. Аз съм на финала. Остава ми още една химиотерапия, след което ще имам операция и всичко ще бъде наред. Темата за борбата с рака продължаваме с разговор в студиото с Евгения Александрова, председател на Асоциацията на пациентите с онкологични заболявания и дългогодишен активист за правата на пациентите. Видяхме много въздействащата история на Миглена, тази смела жена. Всъщност това, което не разказахме в репортажа, е, че вие, вашата асоциация, сте хората, които сте издърпали от бездната, както тя самата го нарече, когато е чула диагнозата. Каква е ролята на пациентските организации на вас в живота на пациента с рак? По принцип, пациентските организации са много важен елемент въобще от обществената структура и отношения, но аз мога да говоря за това, което ние правим. Много е прост механизма, по който ние успяваме да сме полезни. Ние се научихме да слушаме пациента. И не само да го слушаме, а да го чуваме, когато той заявява своите нужди. Когато вече не знае какви са нуждите му, ние пък го повеждаме по пътеката, по която той така или иначе трябва да мине. Докато работим с него, адресираме неговите нужди към институциите и се опитваме да направим така, че да има отговор в здравните политики на тези нужди и те да бъдат посрещнати за всички пациенти. Има чудесни прецеденти в тази посока и програма Виктория, програмата за комплексна рехабилитация, която 12 години е държавна политика. Стандарта за немедицинска грижа, който позволи намери мястото на психолозите и клиничните социални работници в тези мултидисциплинарни екипи. Всичко това е наша работа, но слава Богу, те са вече устойчиви, непроменими обстоятелства. Разбира се, за да има тази грижа във всяка една специализирана болница, вече нещата опират до мениджърски решения. И тук е смисъла на тази кампания. Ние искаме с нея да разказваме човешки истории. Успешни това човешки. Това се казва и обединение от различието. Точно така. Успешни човешки истории, защото за да е успешна една история, тя не може да бъде само обект на медицината. Дори в медицината отдавна се говори и прилага персонализиран подход. А какъв е този съвременен метод и съвременен подход за лечението на болните от рак? Какво трябва да направим и ние като общество, казахте, цялостен подход? По принцип, обществото трябва да отгледа в себе си тази толерантност и вяра, че действително в 21 век рака може да бъде едно заболяване и възможно да бъде излекувано или поне поставено под контрол, както е поставен диабета и много други заболявания. Тази промяна в обществената нагласа, според мен, е безкрайно важна и тя трябва да се случи час по-скоро. Защото, когато гледаме на болния с цялото състрадание, на което сме способни като хора, но го гледаме като човек, на който срока на годност изтича, това се долавя от пациента и нищо не постигаме. Можете ли да обясните на какво се дължи този феномен? Хем от една страна разходите, държавните разходи на България и на всички нас се увеличават за лечение на онкопациенти. Пациентите доплащат. От друга страна виждаме, че не се справяме много добре. Моето обяснение е много просто. Когато става дума за публични разходи, трябва да става дума и за стратегия, и за приоритети. Тоест, нашата здравна система трябва ясно да реши дали иска да
плаща достатъчно за това да превенира, да спре тези, да опази тези 30% или там колко казахте като цифра, 1/3. Тоест тези хора да не се разболеят или ако вече има болестотворен процес, те да бъдат уловени в най-ранния му стадий, или просто да плаща за скъпо лечение. Устойчива ли е стратегията за превенция и скрининг според вас на раковите заболявания? Сама по себе си тя е устойчива, но в България такава няма. В България има доста неща, които са направени като елемент на скрининга. Примерно касата плаща в общия пакет веднъж годината или там според възрастта е определено изследване, но това не изчерпва темата. Скрининговата програма е процес. Тоест, тя трябва да включва различни елементи, които да свиват фонията на пациентите, които ще прегледа, за да стигне до онези, които има заболяването и открито в ранен стадий. Благодаря ви много за това участие, за разговора, за всичко свършено до момента, но и всичко, което предстои. Ние сега благодарим за подкрепата. Следва кратко прекъсване и BTV новините. Сутрешния блок на BTV продължава до 9:30.